Носталгия по социализма събра стотици българи от цялата страна в къщата музей на Тодор Живков в Правец. Там те отбелязаха 100 годишнината от рождението на управлявалия 35 години страната ни пръв партиен и държавен глава. Тържествата започнаха с откриването на изложба с подаръците, получени от бившия първи. По-късно беше открит и нов бюст-паметник на Тодор Живков пред родната му къща. Както се очакваше на днешния ден, споровете около личността на бившия първи и неговото управление се разгоряха с нова сила. Още по темата от Илияна Димитрова. Макет на Тадж Махал от планински кристал, бойно снаряжение на самурай, портрет с автограф и лично послание от Хелмут Кол. Това са само част от подаръците, които бившият първи е получил от държавни делегации, посещавали България. Това е прословутото седло за Камила, подарено на Тодор Живков от Муамар Кадафи. 219 от общо над 500-те експоната тук са получени съвсем скоро от Бояна с разрешението на министър-председателя. Той също фигурира в изложбата от времето, когато е охранявал Тодор Живков. Историята никой не може да манипулира. Факт е, че 100 години след неговото рождение, вие отново задавате въпроса за него, показва, че той е взел трайно място в историята. Като всеки един човек има своите слабости, има и своите успехи. Ние решиме да изчакаме, да видиме. И най-накрая, ако трябваше, се преустройваме. Нямаше как този ден да не мине под знака на противоположните мнения за Живков. За хората, дошли пред родната му къща, успехите по време на неговото управление са неоспорими. Тодор Живков много направи за България и за българите, за българския народ. За добруването на този българския народ. Тогава по-добре ли живеехте от сега? Много по-добре. Парите, заплатите беха малко, но хартисваха. Спокойно, то вика госпожата, никога не сме заключали врати, коли и така нататък. Всичко, което се построи по негово време, сега се разруши. България като че ли е бомбардирала вече. В същото време обществени организации се обявиха против честването на годишнината на, цитирам, комунистическия диктатор и напомниха за жертвите от лагерите. Кадафи, да му честваме ли свалянето или издигането преди много години? Какво да го правим него? А на Хитлер? А на Мусолини? А на Сталин? Но не дай Боже човек да е еднакво мислиш. Белене. Смятам, че България е страна, която заслужаваше много по-добър отправник от този изключително прост човек. Трябваше още от самото начало, преди 22 години, да се каже на този забраняваме официални чествания и Живков трябваше да бъде в списъка първи номер. На това място приключваме и оставяме историята да си свърши работата, когато му дойде времето.